Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Компания Long Life Corporation е единствената компания в света, която се грижи за вашето здраве, за вашата младост, за вашата красота и най-вече за вашето дълголетие. Започнете още днес приема на нашите добавки и ще видите как ще ви се промени животът, както се промени и моят. Ето, предлагам ви златния продукт и сребърната капсула. Златната и сребърната капсула. Двете най-силни капсули в света, за да можете да постигнете перфектно здраве. Имаме също така и капсули за разработени за жените, за дамите и за мъжете. И най-новата добавка, спортна добавка за отслабване, е много подходяща за хора с наднормено тегло. Постигнете резултати, както и аз. Отслабнах 28 кг и се подмладих с 30 години. Всеки ден започваме. Много е тонизиращо. Музика, рок и твист. Всеки ден. Така че, когато чрез пота мъртвите клетки се изхвърлят, се регенерират с нови. Така и организма се подмладява. Може да включите упражнения към музиката. Аз винаги слушам твист или рок-н-рол, защото загрява цялото тяло и така резултатът е страхотен. Не забравяйте, който иска да се свържи с мене, да бъде вечно млад и красив, може да ме намери в Facebook или в моята страничка Вечно млади и красиви. В Facebook. Чакам ви. Започнете още днес. И резултатът ще дойде скоро. Щом аз го постигнах, и вие ще можете да го постигнете. Няма невъзможни неща. До скоро!